На първото място е друго азиатско момченце, което владее не толкова възвишено умение, ма пък е доста по-практично. Щеше да е много по-практично, ако се беше научил да си събува панталона без ръце. Е, това вече съм навит и аз да се науча как се прави. Гледаме и не вярваме колко е полезно!